Как нашите баби и дядовци са отглеждали силен разсъд, без ток лампи и модерни чудесии? Отговорът е прост. Копана топла леха или ястък. Стара, но изпитана техника, в която природата сама създава топлина, за да събуди семената и да ги направи здрави и силни. Здравейте и добре дошли в канала Градинарите БГ. Ако търсите вдъхновение за вашата градина, останете с нас до края. В това видео ще ви покажем как се направихме вкопания стък стъпка по стъпка. Ще видите как го подготвихме, с какви материали и пропорции и защо тази стара система работи толкова добре. Първата стъпка беше изкопаването на самия стък. Лехата ни е с размери около 3 метра дължина, 1 метър ширина и около 60 см дълбочина. Това място ще служи като естествена инкубаторна камера за нашите семена. На дъното сложихме пресен корски оборски тор около 20 см, най-важният компонент. Именно той, като започне да се разлага, отделя топлина. След торовия слой насипахме още 20 см обикновена градинска почва. Така подготвеният ястък отлежа няколко седмици. През това време торът започна да затопля горните почвени слоеве, точно както прави отоплението парник. Следващото ни действие беше да разделим ястъка на 3 основни части, всяка около 1 метър дълга. Това ни помага да организираме различните видове пипер, камби, сладки чушки и люти пипери, които засяхме по-късно. После отгоре насипахме около 5 см финно пресята пръст от градината. Разстелихме я равномерно и навсякъде. Именно в тази финна почвена смес посяхме семената на пипера. С помощта на тънки летвички оформихме по-малки лехички в трите зони, за да обособим място за всеки сорт.
След това поляхме целия язтък обилно. Когато водата попи в лехата, преминахме към сеитбата. Разпределихме семената равномерно в леката. Приготвихме се ръчно изработени табелки за всеки сорт и ги поставихме във всяка мини лехичка, за да знаем къде какво сме посяли. Покрихме ги с тънък слой почвена смес. После нежно трамбовахме навсякъде, за да се уплътни и горният слой.
За арките използвахме ПВЦ тръби, всяка по 1,5 м. Фиксирахме ги с привързване. След сеитбата покрихме ястъка с агрил, специален покривен материал, който при нас изпълнява няколко важни функции. Пази семената от мравки и други вредители. При поливане почвата не се размества. Задържа топлината и влагата. Отгоре поляхме обилно с вода, за да събудим семената. Накрая покрихме ястъка с прозрачен найлон. Опънахме го добре и го затиснахме отстрани. Така създадохме мини оранжерия, в която се задържа топлина и влага. Идеалните условия за покълване. Това е цялата система, без електричество и без изкуствено отопление. Само с конски тор, който сам създава нуждата топлина, подходящата почва и малко търпение. Резултатите обаче са впечатляващи. Скоро ще имаме силен и здрав разсад, устойчив и готов за засаждане. Ако това видео ви беше полезно, оставете коментар, харесайте го и се абонирайте за канала на Градинарите БГ. Предстоят още много практически съвети, демонстрации и автентични методи от българската градинарска традиция. Благодарим ви, че сте с нас и до следващия клип от нашата градина.